Здравейте, приятели! Добре дошли в новото ми видео. Аз се казвам Николай и в днескашното ми видео ще играем ето тази игра, която е супер яка. Защо се включи алармата? Има аларма, what the hell? Окей. Сега на столчето обсъждаме си за нашите клиенти. Така, окей, излезам. Аларма, what the hell? Аларма! Те има аларма, брат, излиза тук. Че този кабинет мой ли е, на кой ли е, не знам. Сега. Защо не трябва да кара на тази полицейска кола, бе, брат? Защо е? Не май да кара на тази... Ой, отзад седнах. Окей, в пейката поне може ли да си читвам? Да стане чил. Окей. Сега играем тази игра. Казах го вече от първото начало, сега не знам какво казвам, извиняйте. Това... Аз съм доктор буквално и този човек буквално е препаднал и аз го държа. What the heck, bro? Окей, поне... Не знам, какво да кажа, брат, това е най-тъпото нещо, което може да се случи. Не знам. Окей. Червено светофарче, аз да ми... Тази кола може ли да карам коли? Тази игра сигурно може. Ама чете да направя едно нещо, да се пробвам да се направя полицай. Колко ми студен. Сега, ето направих се полицай. Сега... Как е? Ето излезнах. Сега отиваме да виждаме какво правят хората. Или ще ги съдим, или няма. Трябва да спазват закона, че ще има го... Ето с полицай трябва да го съди. Виж, аз съм си пичо, виж как ходя. Окей. Бия се в челото, не знам защо. Сега. Тя... Да, защо не ни дава да ходя? Защо не... Ай, стрелям с пистолет, what? Ти ме блъсна ли, бе? Майко, трябва да те осъдим в закона, брат. Трябва да те осъдим в закона. Holy shit, bro, holy shit. Окей, сега тук не знам какво да направим. Стреляме така. И да. Да. Сега отиваме, искам да направим нещо. Да. И да. Стрелям, светим, това е фенер камера, нещо такова. Да. Ходя. Карам кола, yes! Ето! Карам кола. Значи било тук давало да кара човек кола така. Карам кола, хора. Сега. What the heck? Идваме, хора. Тук, what the hell, караме кола, окей. Така. Да. Продължаваме видеото. Защо ми се заглуши микрофона? What the hell? Заглуши ми се микрофона, хора. Не ми дава да качвам клипове, ако не си гасвам микрофона. Окей, хора, трябва да си гася микрофона. И да, гледайте видеото.